Здравейте, приятели! Сладко дюли вече съм ви показвала в канала ми. А днес искам да ви предложа да направим заедно захароса на дюля или аз ги наричам желирани бомбонки от дюля. Това е много хубаво лакомство, без излишни добавки, консерванти, оцветители. В същото време е много вкусно и може да зарадвате и семейството си, и да подарите и на приятели. И така дюлята измивам, нарязвам, слагам на котлона една чаша вода с 1 кг захар. Това е дозата за 1 кг изчистена подготвена дюля. И след като заври сиропа с водата и захарта, прибавям в врящия сироп дюлята и след като заври, оставам на котлона 5 минути, изгасям и оставам така за 12 часа. И тази процедура с варенето 5 минути варим и 10-12 часа оставаме да стои, повтаряме 4-5 пъти. И последния път, аз направих това 4 пъти, след това прицеждам парченцата дюля. Ето сиропа, който ми се отделил. Този сироп връщам отново на котлона и след като той заври, наливам го в малки бурканчета. Той е прекрасен за палачинки и други тестени изделия. Да топите и да сервирате този сладък сироп. А парченцата, които са се отделили вече, слагам върху хартия за печене и оставам така да поизсъхнат още за 3-4 дни. Ако нямате толкова време, може и да ги сложите във фурната за 3-4 часа на около 50-60 градуса. И вижте, забележите, че те стават по-малко лепкави. Това означава, че бомбонките вече са готови. Рецептата е много лесна, просто иска време. И след това овалваме готовите бомбонки в пудра захар. Ето вижте, това са вече готовите бомбонки. И те могат да се съхраняват дълго време. Слагаме ги в някой стъклен буркан или кутия. И после, като дойде времето да ги използвам, аз, например, за Коледа, слагам ги заедно с други видови бомбонки, които приготвям, смесвам ги, стават много хубави различни вкусове и разпределям в малки кутийчици. Тези кутийчици може да украсите по ваш вкус, може да добавите и някои ядки към бомбонките. И украсявам с панделка, звездички и така нататък. За Коледа става чудесно малко сладко подаръче, което може да поднесете на своите приятели или на близки заедно с своя коледен подарък. Това е рецептата и идеята ми за днес. Ако тя ви е харесала, както винаги, всичките съставки ще оставя долу в описанието към това видео. А ви заповядайте още на канала ми, абонирайте се за него, оставяйте вашите лайкове, коментари, ще ми е много приятно. За днес това е всичко. До скоро, приятели!